Здравейте! Това е второто клипче на нашия блог. Hope you like it. Днес пак ще го удари малко на визня. Български, чакайте да ви снимам! Бълъстикове! Не! Опан Gangnam Style. Въпрос номер 1. Стига да е. Къде точки? Въпрос номер 1. Как и къде се запознахте? Запознахме се на 15 септември. Първи учебен ден. 3 години не бяхме в прекрасни отношения. Да, защото аз бях в 5 клас и малко хейт имаше от страна на Бесила. Да, но това е забравена история. Така. Иначе се запознахме на 15 септември на първи учебен ден 2007 година. Това бях 5 клас? Да, когато бяхме 5 клас. Кой е вашия любим спомен заедно? Уау, това са много спомени. Ще кажа мента и мляко и Мента и мляко, да. Да повръщани. После имаме другия въпрос, беше... Не помня другия. Да опишем човекът на една дума. Ненормална. Търпелива. 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 나 Коя е вашата мечта на работа? Винаги си мисля да стана фотограф. Моята мечта на работа между другото да стана... Да видите като не искаш да ставаш ми. Така, после говорим за любимия ни филм, банално, Титаник, не. Аз не мога да кажа, защото много любими филми. 오빤 Gangnam Style Gangnam Style Шолчета или кецове? Кецове. Панталони или рокля? Панталони. Панталони. Любимо животно, куче. Любимо животно, оператор. Коала, чинчила, мравка. Така, favorite inside joke? Това няма нужда, защото inside joke е прекалено перверзен за... Любима песен? If I look me, I don't want to think. Ще бъда да слушам да си бъл. Няма много любими песен. О, Боже мой. Никога не мой. Комедия, horror, click flick. Български има. Да, комедия, такова... Или страшно. Комедия. Blackberry или iPhone? Nokia. Саботират ми. Blackberry или iPhone? iPhone бе, Бокук. Blackberry бе. Нямаш това на гласа на това. Favorite Му държи кръка на дървото и аз горе. Прав. И на злато 따사로운 인간적인 여자 Продължаваме. Любими шоу. Friends. TV шоу. Много. Приятели. Истинска кръв. Да, най-любимото. 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 Пожелавам ви приятна вечер, ден, каквото е там И обед. И ви там каквото правите. И така че не тук. Чао! Стига де! Това е лично пространство. No.